Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и раса, в ни велики и славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе.